Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем трансформиращи състезания. Тъй като много от вас се чудят как могат да ги играят, в края на това видео ще съм направил кратък туториал какво трябва да направите, за да играете в този сървър. Преди това обаче изгледайте видеото и ако ви е харесало, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно геране! Така, рамп колата ли трябваше да взем? Ми аз сега. Да, разбира се. Опа. Ей, да биш контакт. Е, добре, трансформа е бърз. What? Ти навляках най-грешната дреха, човек, и сега ще се изпоръжа. Това е много дълго състезание. Това е 20 км. Нали? А, не, 15. Ми... Не знам, ма е дълго. Прилича на чушка! Няма да, как да не ми да, кажеш, че... Или не, по-скоро на... Ладин. Да, не на Ладин, бе! За гориво! На Ладин лампата вика, не. Дай ми да абсолютно дълто чушка, сега че съм ти само аз съм с тая кола. Малко се прецаках. И гърли кара. Поне да. Не си с контакт, защото тогава си прецака, но... Ще да не прескачаш. Да си видим късмета! Изпуснах го за милисекунда. Ау, браво! От началото до края го държах на първо. Давай! Що си черна, бе? Ай, го баско с бялата кола. А, не си. Елият жеребец. Нали? Не да беше контакт. Красива се е, чалва се е. Коня вихър! Това полетя. А, натисна. Това забрави, забрави всълка, бе. Не! Натиснах буста! Който е за такова? Да, но руинера, нали знаеш, че скача. Оооо, чакай, че изтървах и завоя, брат! Не! Това ме разсея да супер сепи. Много! Сега не мога да си използвам буста! Оф! Прецакан. Брат, много при това! Смяна първа. Дано играта ми се реваншира. Да, добре, и се опита да си изключа радиото и затова се че... Хубава кола ми даде. Да ме дай го включка. Ау, ти си Иван, е много тежко рип. Искат ли за гол? Можело е да ти дава гол, коли. Да? Дали ми кади. Никога не съм получавал. И по-добре, това е най-бавното нещо, което може да ти даде. Искат ли да пъвна? Мисля, че автобуса е по-бавен, ако е на мощене. Не, това ти гади. А, брикада, мерси. А, така, парик се, парик. Монстър е първи ли бе? Да, ма получих камион. Аз два джипа. Е за маневриране. Така да, едното беше пикап, ама... Леле, тия тук улички. Бе, камиона ми какво му стана? До сега ускоряваше перфектно и сега изведнъж почна като бабичка да се движи. Защото е по път. Здравей, монстъре! Още не си ме стига. Млъкни, защото се ударих в оградата. Да, колата не зави. Еми не зави тяната дъвста. Държа първо място с камиона още. А, бърз е. Еми, да, камион е бърз, но е камион все пак. Аз също съм малко от това състезание. Така, ето го монстра, настигаме го на този завой. Но ще успея да си сменя колата преди да ме. Да. Така? И сега нещо. Хайде! Още. А, трети пореден чип или тюфлек? Гледай го пътува. На, взема новак, брат. Може ли новака да ми го дадеш? А, разбира се, ще катерим тук. А, мога ли да питам как? Ще репортна. Мога ли да питам как? Набих спирачката 3 часа по-късно. Добре да е първо състезание ми, не ми се карай, не съм загрял. Трансформа е близък, не бой се. А на мен не ми е първо. Стайнър. Добре, още държа с топ. Ти си трайхардър, не ми говори. Какъв трайхардър съм аз? Астрона. Уа, това ще го кача, не ми пука. Това не е невероятно. Пак ти влек, нали? Боксвил. Какво е това? А, о! Еми, жиджи си. Не, това ще го кача. Ай, искам да получа още един камион. Не ми пука. Какъв камион не съм взимал? Пожарна или линейка може също? Линейката, а не, пожарната е бърза. И линейката е бърза. Но е камион. Така. Возе, моля се. Не, не съм. Е, това трябва да е следващо. То май няма. Чак като тръгнеш да се спускаш надолу е трансформа. Абе брат, аз катера планина с боксвил и не мога да изкатера. Буквално. Отново джип! На мене само джипове ми дава! XLR! А, XLS, XLS, чакай, XLR. Това е малко тежичък, защото е армата. Да, това е бронирана.
Но няма значение, тък му ми трябва сцепление тука. И че, да, ноу фролда. Типовете като лобака и като... Получих вълчик. XLS-а са много добри тука, така че... Аз получих вълчик, не за вой. А, втория е зад мен с Иси обаче. Това нацепеното. Загър за гърдак. Мотор ли взе? Тука... Да, двама получихме рокерски мотори, един от друг. Добре. Ние вече... Така да, аз се връщам към града. Ауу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 u Сега аз съм с камион. Зави, бе! Стигаме, брат! Брат, защо камиона... Защо мотора ми не завива? Не знам. Боже! Къде е точно магистралата? Ще ми дадем Бокучински! Ето го! Има един човек с Z-Type на магистралата. Ми той сега ще ме мине като спрял сигурно. Това първия рязко се забави. Да. Не, той е зад мене! Изроди! Давайте Slipstream Ninja, чао! Полицейска замръзнала кола. Найс. Приятелю, дай ми и Slipstream. Леле, тоз кво е, бе? Норт Янгтън не беше замръзеното. Да. О, ес! Продължавам с добрите коли. Това дали ще е къмбак? Помага. Ой, тъли, че ти оза магистралата. Сериозно ли? Човек с формула зад мене? Каква е тази кола? На мене ми даваше посредствени работи през цялото време. Мали, аз малко си предсаках нещата в началото, ама това е другото. Само аз нямам от кой да взема Slipstream. Аз нямам, не бой се, монстъре. Добре, всички ще ме минат сега и не мога да взема Slipstream после. Аз съм си тори, че ще на магистрала. Деги, всички са със спортни коли! Нали? Пуснете Slipstream! Залази ти, не сме, чакай! Ма аз съм със спортна, ама те са се засилили и всички си карат Slipstream и не мога да отида при тях. Осе! Мене абсолютно всеки човек ме мина. Даже аз. Моля ви, дайте Slipstream, ето още една групичка с Slipstream си кара. А така. Аз продължавам традицията за камион. Време да се завърнем. Бен съм. Значи дай. Мотор. Аре, объркаха пътя половината. Шеста позиция. Аз може да завия. Пета, четвърта. Айде, мога да взем с Slipstream. Айде, чао ми било много. Какво взе? Някакъв камион за... Ема тука бе, Ели! Магаре! Ама ти казах 240! 260! А, някой си злак. Масакро! Той е с... Какво ще ми дадеш? Такова! Бавно! Че го миниш ли? Чакай! Съвсем малко чест пончета остават! Последен трансформ има! Това първи е с бърза кола обаче! Няма да съм в топ 5! Искам първи! Той не мога да кара! Той не може да кара! Не! Махай се от мен! Ела! Някъв се завъртя. Настигнах го! Последен трансформ! Ела, приятел! Точно преди финиша е трансформа! Той го изпуста! Той го изпуста! Изпуста го! Първи съм! Мъчкай! Айде! Брат, това марбел накрая. Добре, на път сме. Малко офроуд. Това път е бутуш. Май ще е италианска писта. Не, няма да е. Бая крив бутуш, брат. Много и много дълъг. Еееее. Я да видим какво ще има фото. Лесна е пистата, лесна е. Е, на спирал по свет. Половината е магистрала. Айде за всички негодници от... Ардино Кърджи. А, брат, падам. Радвайте се, докато не се пипаме първите 2 секунди. Че после... Ако получавам мотори, ще съм доволен и няма да ми покадам, ще ми е позитив. Абе, мотори да получаваш, не вярвам. Аз пък вярвам. Не всеки ден е велик ден. Това е този рокерски мотор, дец си взел. Ликам. Най-бързия е по принцип. Няма, Вейдър е по-бърз. Не е по-бърз от Гърбойл, със сигурност. Знам. Леле! Айде, аз получих Кригер. Мале. Да ти крикна в главата, да ти крикна. Чао. Ай, сега ще ви шибам всичките, вие какво си? Ела да ми изхвържи. Да. Да ви съхни тъпя Slipstream и някакъв ме изчугна отзад. Какво те? Изчугна отзад. Ага, друго чух. Да, изчугна ме, изчугна.
Аз чух друго. Прави по средата, са, няма промен. Яден друг. Блъскайте ме. Пак ме удари същия, бе. Междуто е някакъв син на блъска. Като говорихме за това, че не съм получавал кади до сега. Съдба! Инсурджент! Ей, сега ще ви смачкам! Е, мен ме обърнаха, човек. Аз съм си Инсурджент, брат, не мога да ти пиха. Същото се довести. Да, си Инсурджент, ти е най-лесно. Това пич се ме блъскаше нещо, обаче не му се получи. Ами не мърдайте. Ще направя пит маневра. Само смей. Иване! Еба ти... Оооо, нямам думи, брат. Нарочо ме блъсна. Може, си мисли в стрим, моля. Не, между друг, това не беше нарочо. Значи си нека дърни. Коме те, сар! Ай, Ване, нека дърни. Не! Си го разбрал още. Да ти тупия храз, ти съхне! Ай, газ, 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 газ! Увихни, бе! Аз съм зад първия, втория и третия. Човек, някакъв блъска нарочо. Да блъска. Всички блъскат нарочо. Не, той просто кара до мене и изведнъж ми. Добре. Брат, втори съм. Брат, за спирачка. Аз съм... А бях с Кади. За... Милия. Нинджо, изпреварвам те. Ееее, ти си пълен на... Явно не съм единствения с лошка. Е, добре, бе, човек. Той дойде ми с бичи нарочно. Един Амгур с тебе. Не. Ебо, кука прави. А, я завъртих. Твоята семка. Брат, не искай се затопи. Ей, говедо да... Да се умеса на истоти и дъщерите и всичко, което имаш да ти го погреба аз лично. Ааа, уирам, това беше най-бруталното нещо, което съм чувал. Не. Я ще имам в клипа. Чувай, нарочно тръгна да се мъчи да ме подкосява, все едно е с някаква ниска колица да... Леле, той е с тир, брат ми, първия. Ама с бърз, с брикада е май. Това, ако иска да ме избичи, сега ще ми... Какъв цял си? Добре, не ме избичи. Трети си? Да. Дали те изшибаха? Еми, шибаха ме, но и аз ги шибам. Първия, то първия ме изшибаше реално. Тя се треска тук, нинджа, и преварвам те отново. Еее, транспортър ми даде, брат. Абе, да не съм от филма, бе. Ели? Първия се отказа. Аре, вземи слип стрима на тоя, бе. Няма да завърша първи. Инсърджент, разбира се. И сега ще ми съм бурин като нещо. Няма да съм първи. Не, не иска да те удара. Че карам в инсърджента, за да не ме убие. Има последен трансформ, мисля. 7 чекпоинта. Пете е с формула, в принцип. Да, то с формулата ме настига много бясно. Аре, бе, къде е трансформа, бе, брат? Ще има ли изобщо трансформ до края? Този инсърджента изнася просто всички, аз карам зад него. Знаеш ли какво? Мисля да опитам да направим. Той с формулата не е бърз, няма топ спид! Дай, даре ми слип стрим, не мога да повярвам! Хварах от формула слип стрим! Бустваме се си са... Хабанеро, няма шанс. О, това дет ме беше бустно предния път и попак за мен. Давай смяната. Е, ми четвърти съм, GG. С ванч съм. Ох. Добре. Дедет не знаят играта, взимат хаулери. Сега би бит как тя е. Айде, палем! Баем? Някъм си спука губите пред мен. Не ме разбивай, че... Алберто! Алберто. Даме, даваме. Гледай, аз ще я сгазя. Дано не подскоча много. А, не, усетих даже. Тук ме завои. Как по-бързо ускоряват фантоми. А, не, това го знам, това го знам. Yes! Някой изтърва. Завидам като професионален GTA играч. Дали ме? А, да. Шибах се в мантинелата и се прави. Мизерник, професионален. Ей, как дръпна. Ай, не, професионалист. Е, сега ще видите. О, още едно! Той се удари. О, аз ударих в тавана. Не, не успях да спра капитански професионалист. Аз не успях да спра. Почвам да дрифтя, за да мога да запада по-бързо. Брат, аз спрях! Много-много преди това! Ама спирачният път на този тюфлек е просто... Кой искаш тир? Абе, уж ги водят му... Монстре! Какво направи? Мога ли да питам? Той не знае.
Монстъра събра половината стълбове и не знам. Айде първи трансформ! Мотор взех. Санчес обаче. Нищо. Става. Манчес. Василе, какво правиш днес? Карам. Защо ми абсорбираш късмета? Не ти абсорбирам късмета. И разбираш ли, че аз състезание без ванче или без камион нямам? А, и аз? Как? Ма ти дава после окей неща, на мене не спира да ми ги дава тия. Е, това не е чак толкова бързо, с 170 съм. Едва ме двам. Ама съм брат. С Скуби-Ду. Еми ето, сега съм с Тюфлек. Добре, добре. Как? Не изостанах. Ой, Фернус Класик. Мали, той е до мене с... Я виж ти, бати ми даде. Не мога да повярвам. Хай, буст! Аре бе! Аре бе! Бати добре. На магистрала е най-доброто. Аз съм с 210, не знам за какво бати лафиш. Е, бич, батито също е с 210. Без слип спрингове и без буст. Няма спид. Лошо. Няма то спид. Лошо, лошо. Аз съм на следващия трансформ. 240. Ах ти мизерника. Не, идва смяна. Дай си спин преди смяната. Няма! Фаджио! Фаджио! Айде, Васе! Бързо! Между другото получих най-бързата кола в играта. Коя? Х21. Или? Не, Муруса. Не! Аз се отказвам! Аз се отказвам! Трички го минават в момента, леле. Викторе! Топа Виктор сам се завъртя. Психически не издържа на тревога. А сега как е с мотопета? Много ми е тъпо, че получих тази перфектна кола на най-лошия терен за нея. А сега как е скутера? Върви ли? Е, Мурус и Кри... Може ли и Кригер сега за да получат двете най-добри коли? А, може ли да си бръкнеш отзад? Не, добих взел Кригер. Аз умрях вече! И въпреки това, изпреварих няколко човека. Горце със себе си! От 23-та на 19-та! Демон! А, Димон, чакай, няма че. Къде е трансформа, бе, маняк? Къде е? Това няма трансформа близо. О, на first person, това е брутално, what? О, хора, това ще го караме на first person. Кое? Вдигнах 100! Ех, е, със скутера. Да, 120! О, брутално. 130! Много мърве. Малко различна перспектива на състезанието. Стигнах! Стигнах до трансформа! Оп. Ау, даре ми бомба кола, ама вече мисля, че е късно. Така, нищо, нищо. Ще си го доиграем. Не мога да го произнеса това чудо. Ай, задна. Оп, оп. Не, какво са? Е, предполагаме спортна, защото е купе. Така. Смяна? Не виждам. Надявам се играта да ти се изака в лицето накрая. Еми импалера не е лоша кола, така че няма да е толкова. Айде! Даже една от по-добрите му скупили. Аз ще се боря за топ 10. Мале, той е завой, не беше преценен. Бори се, за какво си искаш? А, монстър е? С мули съм. Е, мулито е много яко, това. Топ, нали? Защо се оплакваш? Мулито да, е топ на топ. Идете от крата. А така, задай му! Да, да ме хванеш първо. Добре, още една кола. Задай му! Лети ме! Още с флагиото. Да. Стониговано флагио съм. Аре, дай стип, бе! Еее, как го взеха, ма много бавно. А, с флагио. Дай. Е, то почти свърши! Аз съм със... Тука ли е сериозно? Сериозно! Точно тука ли? Брикада! Честно, честно. Е, така става. Започваш да... Бях с бати, брат! Шах да ви скъсам! Монстъра, бях с третия момент, съм 21-ви. Е, падни, бе! Ти ще паднеш. Буквално изкричах се, падни, бе, и той падна. Нищо, не се предаваме! Топ 10 съм! Добре, получи! Топ 10 съм! Не се предаваме, бутаме до края! Първият е на финиша вече! Не мога да кажа 8.
Има електрически мотор в играта. Е, има, може? Разбира се. Оле, къде е трансформа? О, това е много добро, бе. Оле, лошо ми е, къде е трансформа? Е, ненормално добър. Добре, доволен съм, готов съм. Как да завия тука, бе? Брат, той просто невъзможно! Не знам, но този електрически мотор е мега добрия. Моля ти се, нещо хубаво, мотор за финал. Това се хвърли. Бог с Вило! Аз се хвърли, това голямото. Брикада. Бри, не си бриколаш. Да. Ма да ме е случайно, но пите. Да носи и стресът половината тука. Добре, стресуха се! От 21 на 8. 13! Завърших! Еее! Нека сега ви покажа и как може да играете тези състезания. Първото нещо, ви е необходима оригиналната игра, която се купува. Второто нещо, трябва да си свалите 5M. Линк към него ще оставя долу в описанието. След като го свалите, включвате го, натискате F8 на клавиатурата и ще ви се отвори ето тази конзола. Там пишете connectmegasgames.com, натискате Enter и сте вътре. Сървърът е напълно безплатен и може да си цъкате каквото пожелаете в него. И така, надявам се вече да сте разбрали как може да играете в сървъра и в следващите ми видеа да има повече от вас, които да се видят в тях. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!